През декември месец 2025 година ще се навършат 140 години от сръбско-българската война. Кратката история за нея е следната. На 6 септември 1885 година в Пловдив е провъзгласено съединението на княжество България и Източна Румелия. След този акт България изпада в трудно международно положение. Османската империя започва да съсредоточва войски към българската граница. Сърбия е категорично против съединението и се надява на компенсации. Крал Милан Обренович дава заповед за мобилизиране на сръбската армия. Същите действия предприемат и Гърция. Румъния от своя страна се опитва да получи териториално разширение в Южна Добруджа. На 24 октомври 1885 година е свикана конференция на председателите на Великите сили в Цариград за уреждане на източно-римлийския въпрос. Някои от тях заемат позиция на неутралитет, като дори призовават за мир. Австро-Унгария, която има траен договор с Сърбия, подкрепя сръбските искания. Германия и Русия предпочитат на този етап да не се намесват пряко. Когато в Лондон разбират, че Русия всъщност не подкрепя съединението, Великобритания заема българската страна. В края на месец септември сръбски военни формирования предприемат гранични провокации, но са отблъснати от българските погранични отряди. Последва съсредоточване на сръбската армия в границата с България на 14 ноември. Сърбия обявява война под претекст, че български части са нападнали селища на сръбска територия. Същия ден княз Александър I издава манифест към българският народ. В него се казва: всеки българин, способен да носи оръжие, да дойде под знамената, да се бие за своето отечество и свобода, за защита на земята ни от нахлуването на нападателите. Така избухва сръбско-българската война. Последвалите бойни действия младата българска армия успява да спре нападателите и скоро преминава в контранастъпление. Настъпва обрат във войната, сраженията се прехвърлят на сръбска територия, българските войски достигат до укрепленията пред град Пирот. Армията на противника е изправена под пълен погром. Той е избегнат благодарение на наместа на Австро-Унгария. На 16 ноември 1885 г. под натиска на австро-унгарския пълномощен министър в Белград, българският княз Александър I прекратява по-нататъчното настъпление. Между България и Сърбия започват преговори за примирие, които приключват на 9 декември 1885 г. Мирният договор е подписан в Букурещ. Победата на сръбско-българската война изиграва важна роля за укрепване на международното положение, авторитет на княжество България и за признаване на съединението. Известия от бойното поле. Министерство, София. Цариброд, 12 ноември, 5 часа и 45 минути. Днес в 4 часа сърбите атакуваха нашия център. Бидоха отбити и отстъпиха безпорядък. В 5 часа и 10 минути сърбите очистиха нашата територия около Цариброд. Нашите аванпости са на границата. Неприятеля очисти Тръна. Александър. По това време Русия, която подкрепя младата българска армия с висши офицерски кадри с цел създаване на самостоятелна войска, изтегля своите инструктори. Българската победа в тази кратка война е наричана "Капитаните побеждават генералите". В английския Таймс от 10 ноември 1885 г. е заявено: сега не може да има съмнение, че сърбите са претърпели сериозни несполуки. Победата на българите, победа на правото, на правдата ще предотврати една голяма и може би една всеобща война.